Чувствате ли се постоянно уморени? Проблемите с концентрацията или паметта започват ли да влияят на ежедневието ви? Изпитвате ли изтръпване или мравучкане в ръцете и краката? Замисляли ли сте се, че причината може да е дефицит на витамин B12? Витамин B12 е жизнено важен за образуването на червени кръвни клетки и за поддържането на нормалната функция на нервната система. Този важен витамин се съдържа предимно в храните от животински произход. Затова вегетарианците и веганите са изложени на по-висок риск от дефицит на витамин B12. Повишен риск съществува и при възрастните хора, както и при хората, които продължително приемат лекарства за намаляване на стомашната киселинност или метформин. Тези лекарства могат да затруднят усвояването на витамин B12 от храната и с течение на времето да доведат до дефицит. При дефицит на витамин B12, редовният прием на високодозов витамин B12 може да възстанови нормалните му нива и да подпомогне енергийния метаболизъм, нормалната функция на нервната система и цялостното здравословно състояние. Научете повече за витамин B12 на нашия уебсайт.